Здравейте, хора, аз Мъци, вие не сте добре дошли в Развъдник за лисици, където днес сме тук с Гери. Какво става? Що си толкова щастлива? Почувствах се като една истинска лисица, вече съм все пак в Развъдника за лисици. От много време. Заснел съм 8 реакции на Ергена, ти участваш всичките и освен това съм реагирал на Аз съм Изи, където ти също участваш. Поласкана съм между другото, малко се обидих като ми казахте тая. Няма проблем, все пак сме колеги. Много се радвам, че само с това съм те обидил, защото да. Не, защото аз в последствие се запознах, нали, смисъл разбрах, че сме си писали друг път, така. И много се притеснявах сега, като те покана тук, да не би да съм казал нещо лошо за тебе в Ергенът, но ако е само тая... Ми, аз поне това съм видяла. Съжалявам. Не, нищо, не гледай. Нищо лошо не съм казвал за теб никога, нали? Маче го хвана страх, защото знае, че съм вампир. Защо? Значи, първо да кажа за моят канал, може да се абонирате и в него може да намерите. Аз направих един плейлист с всичките епизоди на Ергена, на които съм реагирал. Те с този стават 9. Там може да намерите също Мъци мърч и лимитираните ми якета. Можете да откриете долу в описанието. Е, това е тениска, якето ми е там, но айде ще сложа на екрана да видите. И Гери, нещо твое да шаут-аутнем. Аз сега имам нов YouTube канал, който се казва Гери Стаменова. Там ще качвам влогове, а Стаменова, моя канал стария, ще остане само музикален. Чудесно. И съответно, TikTok, Instagram, навсякъде. Абе, всичко на Гери може да откриете долу в описанието. На теб ти се пада честа да чукнеш клапата. Отлично. Никога не сме имали толкова добро чукане в този канал с клапата. Не, първото е с мене. Така, движението ни за привичане на мъже. Така с краката почваш леко. Днеска започваме с вашия коктейл. Така. Който всяка вечер е един и същи, нали така? Ами общо взето да, коктейлите си протичаха по един начин. Така събираме се, има пиване, хапчици, по някое време идва Виктор. Аз хапчици там никога не съм виждал. имаше. Ама вие ги изяждахте в началото, преди да почнем да снимат. Ами все пак много бързо, иначе хваща алкохола, нали, на празен стомах. А там никога не се е напивала. Ходиш си, вървиш си в дискотеката, оглеждаш се ляво, дясно, нищо интересно още. Вървиш, изпачи гърди. Вървиш. Тук Габи учи Зори как да сваля мъже в дискотеката. Получава ли си? Ти си била на дискотека с Зори. Аз бях на дискотека с Зори. Знам тази история, да. И получи ли се? Ами много се забавляваха, беше много, много готино. Значи не се получи. Какво? Си ударих зъбите с чашата. Викам, ето я тук Деница за... Майката. Така реагирах с Сандеф и Стела последно и те казаха, че това била майка му. Вървиш. В началото Габи много ме изненада с нейното поведение по време на коктейла, защото беше шумна и използваше нецензурни думи. Много изненадващо, защото Габи никога не прави такива неща. Аз се изненадах от това, че тя Габи учи Зори как да изпъчва гърди. А Габи няма. Е, така е израза, нали? За да си... Да, знам, но... Искам да си кисела и да си тежка. Кисела. Защото си готина. Да. Нагласила си се, била си на гримьор и си готина. Подпинала си и търсиш мишена. Аз тук съм мъжът, така съм застанала, защото аз се... Нали, играех с едно съм пича, дето са си го харесали. Мъжа? Да, сега... Аз ти? Аз играя, нали, пича. Лисица такава, ти знаеш какво харесва на уми, си това. В течение на времето, когато изсъжителствахме заедно, тя ме научава на много различни неща. Да не би да има сета. Косми под мишниците. Не, това е просто сянка. Гора. Искам да ти кажа, че космите под мишниците в момента са супер модерни. Даже мисля, че миналата година имаше такъв тренд в TikTok. Или по-миналата. Но да не би да е бил хумористичен тренд по-скоро. Човек, не, имаше си последователи наистина. В България това не се харесва, да знаете. да знаете. Ако искате да покорите света и сте жена, трябва да имате косми под мишниците. Но в България не. Това да правя сангрия, да танцувам и да карваме чудесно време заедно. Ето тук се правя, че са ме впечатлили. Вече, нали, падаме в краката. Върва аз по пътеката. Виждам диамантения пръст. Виждам го. Виждам Виктор и върва. Права си плитка на коса. Който може си прави. Ами, предполагам, не ми е било чак толкова интересно. Аз принципно това го правя като или съм отъкчена, или нещо като мисля. Да разбираме, че тук ти е скучно. Ми, може би май ми беше малко скучно. То затова сте 20, може дни да се отделят да си говорят нещо друго. Ами то като цяло нямаше много как да се отделяме специално на коктейлите, защото то е сет.
Ей, няма, да, няма камери, които да са. То даже май, когато се отделят някъде две от вас, това става режисирано. В смисъл, казват ви, вие двете отидете там и си говорите за това. Не, по принцип, но нали, все пак това е реалити. Самите оператори, самия екип, те са готови да реагират. Нали, в някакви ситуации общо взето да тичат с камерата, така че... Кляка на колене предлага брака! Аз съм да, разбира се, защото аз за това съм тука. Да. Слагам пръстена и понеже аз съм жената, започвам. Това е на Габи специалният танц, който аз не можах да науча! Слава богу, Гери! Слава богу! Тя с това ли печели мъжете? Не знам с какво ги печели, но тя каза, че от жените, на които никой мъж не може да им откаже. От страх. Понеже аз съм човека. Ама гледай тук тъмната страна. Всички да. Как се смеят, забавляват се и изведнъж около Александра всички. Да има контраст малко. Вие си имахте там такива лагери. И общо взето да, някакси си стане едно такова... Нали, с кой повече си пасваш, с кой има какво да си кажеш, кой те дразни. Примерно на мене не ми беше приятно това цялото кряскане. И аз като музикант и като изпълнител, нали, съм свикнала да си пазя гласа общо, защото обичам да ми крещят на ушите. Да, ма по принцип жените са по-гръмогласни, така да се каже, от мъже. И особено като се съберат на едно място. Когато бях на груповата, когато всъщност ти беше там. Да, просто се почувствах сама. Ама той е там? Да, да. И никой не му обръща внимание. А там имаше една вечер с много-много скандали, даже може би на тази трябваше да реагираме, дето той просто си тръгна. Ами тогава ние си помислихме, че ни се обидил. Знаеш, какво става, всичко наред ли? Да. Как се клек? Ма той изведнъж там се материализира, без никой да усети. Сигурна ли си? Да. Искаш да си поговорим? Да, с удоволствие. Ще дойдеш? Тя почти на 4 крака стана. Вече много пияна. Да, да, с удоволствие. Чакай, то не губи тях, чакай. С огромно удоволствие. Порем. Да. Еса, идвам. С удоволствие. Ще дойдеш? Да. Дами, 5 минути бяха, нали? Пак ли? Искам само да кажа, тук като кажеш 5 минути, след 5 минути идвам и ние сега ще сичаме ли 5 минути? Това става натоварващо, разбираш. А също... Пиях да на пия розе и само да те питам. Прима ти няма розе. Предложих ти всичко. Почти. Ама не каза розе. Ами защото нямам, имаме бял. А, изпили сме го. Тук ако ти сервирам розе, малко ще дойде през вратата. Е, можеш да си представиш е сега. Как си седим и си реагираме и изведнъж Виктор да влезе от там. Не, ще получи инфаркт, сигурно. И представяш си, идва до мен, фаща ми ръката и казва, мога ли да си поговорим с теб за 5 минути? Не правиш и без нея. А те що винаги толкова се цупат? Или може би ти също го правиш, толкова се цупите, когато той си хвана една и я заведе някъде да си говорят, като вие сте 20 и комуникацията така или иначе, дори когато е там, не може да ви стане толкова лична, защото няма как ти да си говориш с него, докато там има още 19. Ами така, обаче виж сега какъв е, какво се крива в това цялото нещо. Значи, вие сте 20, обаче примерно има момичета, които си говорили вече 5-6 пъти с него, били са на среща. Има момичета, които са си говорили един път с него за 2 минути. И в главата на това момиче какво става? Нали, аз може примерно не иска, да кажем, той като не ме познава, да реши да си тръгна. И в случая ти, като видиш, че той за пореден път отива да говори с... Хикс момичето, с което вече е говорил много пъти, почва ти става такова, нали, ми ужас сега. При просто ти казвам. Мислях, че само аз ги чувам тя. Много се чува дали Виктор го усеща. Кое дали усеща? Айде сега, знаеш кое дали усеща? Днес не ми вървеше в мача. Ти лампи ми бяха много любими. Коледни лампички в Турция. Иронично. Ама знаеш ли каква романтика създаваха? И особено първото вечер там, като минавахме по червеното килимче, с тия лампички беше наистина много мило. Магическо. А. Много мило. А той казваше ли го наистина толкова често, колкото си не. Просто, да. В принцип съм много запалена по някакви такива изпълнения. Обичам и на мачове да хода. Ходиш на мачове? Да. Аз затова така запалено виках отстрани. Вече след като бях
изнесена от терена, така да се казва. Харесва ти тази енергия? Да. Спортувала ли си? Готини разговори. Много ми харесва това поглед на Виктор. Е, това му е такъв престорено заинтересован поглед. Разкажи ми повече. А, докарваш го между другото. Mm-hmm. И браво, бе! Аз също понякога се преструвам, че съм заинтересован. Сподели ми нещо за себе си. Ами, искам да ти разкажа за моята нова кауза. Mm. Тя е... Разкажи ми повече. Ще бъдат, както гледам, вече си зарибен. Много мило. Нали? Ще работим начин. Нека се върнем при останалите. А, да, спортувала съм лека атлетика. И точно преди да вляза тук, бях решила отново да се завърна в леката атлетика. Но разбрах, че ще идвам тук и казах, добре, мога малко да го отложа. Направи това заради мен. Да. Усещаш ли го, какво ще каже? Много сладко. Нали? Ами нещо такова. Много мило, много сладко. Това е уникално. Трябваше да се хванем на бас на пари. Ей, смисъл, аз щях да загуба. Смисъл, аз съм такава, че в името на любовта се правят много неща. Така е. Да. Доста бях притеснен днес, когато се случи инцидент, не исках да те видя да е всичко наред. Абе да кажем, играли са футбол през деня. Баскетбол беше, тако е баскетбол. А, баскетбол ли? Да, ими да. Играли са баскетбол. Случва се понякога някоя да симулира нещо там, нали? Ами в случая конкретно с Люси не беше симулиране, аз поне тогава, да, то това го няма всъщност в епизода, но наистина, а не, не беше баскетбола, баскетбола беше. Мисля, че... То... Баскетбола беше. Не, не, чакай, чакай. С топките. Да, с топките, то, е, то даже не е точно баскетбол, то скачат на едни топки, да. И трябва да вкарат... Беше трудно между другото. Е, сигурно. То имаше някакви правила, нали, примерно да не можеш да вкараш кош, ако не си седнал на топката, примерно. Беше изключително мил, наистина. Трогна ме, че се загрижи за мен и стича да не сме вода, лед. Почна да ми купаеш грома. Много е галантен. И най-важното е носа и здрав. Не, щупен. Носът ти е прекрасен. Зъбите са ти много хубави. Той е ироничен в момента. Харесвах Виктор от преди това, но реално не съм си оставила някакъв ангажимент, нали? Просто бях свободна. Как от преди това? Ами аз съм... Си го столквала? Не, не съм го столквала, не сме се следвали през годините, но сме се срещали един единствен път. Аз тогава бях блондинка. Снимахме рекламна кампания за един бранд и там бяхме заедно на снимките. Нали? Не бяхме само аз, той имаше още модели и така нататък. Но той не си ме спомняше, защото ние сме се видяли за някакви примерно 2 часа, даже... Мисля, че имаме само няколко общи такива кадри. Но беше интересна сесия, беше готино. Нали ти казвам, ние тогава не сме завързали някакъв контакт да си говорим. Просто мен ме изкефи като модел. Толкова много те изкефил, че ти години наред си го столквала да, не съм го да стане в реалити, за да участваш и ти в реалитито. Не, то не е години наред, то са 2 години. Ама наред? След тази фотосесия аз не съм го столквала, той си имал приятелка и така нататък. Аз също бях обвързана. Ако не си го столквала, как си знала, че си има приятелка? Ами, в последствие научих един ден, просто ми излезе на рекламата и аз викам, а, Виктор. Като че ли краде всеки миг. Има ли нещо, което не би направил обаче за любовта? Въпросчетата, които Виктор ви задава на тия лични срещи, винаги са супер повърхностни. Какво имаш преди? Еми, какво не би направил за любовта? Изпитва ли си истинската любов? Имаш правито универсални, да. Да, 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 такива, дето вместо на нея можеш и на тебе, и на всяка друга да зададе точно това въпрос. Не показва лично отношение. Като виждаш някой за трети път, то вие не сте се опознали толкова. Ето и тя така реагира. Чакай, интересно ми е тя какво не би направила. Нещо, което въпреки всичко. Пренебрегнала принципите си. Колкото и да обичам, има някои неща, които няма как да се... Няма как да ги превъзмогнеш. Винаги остава рана от тях. И колкото е общ въпроса, толкова е общ и отговора. Това на такъв въпрос, какво е? Къде си сложи стрелката? Да, той преди малко и беше точно в едната ноздра, е така. А, мухата, дето той махна от косата на Зорница. Човек, да това се смях 10 минути. Ама то просто той и вади насекомо от косата, едвам размазва го и го фърля някъде и зори следващия кадър. Беше толкова романтично, а то де да знам, не беше. Ама хора, вие не сте го изживяли така, то е просто самата атмосфера е такава. Ти знаеш ли като свет на тия лампи колко романтично става? Не, аз не разбирам от романтика като цяло, пък какво остава Коледа в Турция? Ми затова...
затова сме го направили това реалити, малко да почнете от романтика да разбирате българските мъже. Започвам да разбирам, утре тук всичко правя в лампи. Да, и рози да има, розе и много мило. То там има рози. Е, Павлин имаше рожден ден, за смисъл, не ме мисли за романтичен, че аз съм купил всичките тия цветя. Саша, оказа това във влог можеш да изложиш. Или тя сте знае, че не си толкова романтичен? Не, просто други хора ги подариха и тя знае. Наранява ли сте много? Да, много. Много. Много това, тук си говорим с момичетата и всяка споделя неща. От... Е, видя ли го? Да, колко да, беше незаинтересован и, както се казва, неебателен. И изведнъж усеща, че камерите го снимат и... Любовния си живот, подаръци, романтични преживявания. И аз седа и съм казвам ми, аз не съм имала такива. Между другото, аз си мисля тук, че според мен чак да не е имала Люси, според мен не е имала. Но... Люси е много хубава, как така да не е имала? А според мен всяка жена е имала романтични преживявания, но за всеки човек относително какво е романтично. Аз обаче искам да тук да ти споделя нещо. Сега тия романтични жестове, като белещици, малки подаръци, такива неща са много сладки, много са готини, но на мен ми се е случвало, примерно, с едно мое така бивше гадже. Той постоянно ги правеше тия неща и смисъл такъв, че... Постоянно ми обясняваше как аз трябва да се радвам на малките неща. И то, примерно, всеки ден ми подарява някакви такива неща и аз, да, ли благодаря, обаче в един момент свикнах. На малките неща, да не е искал да каже... Да не е искал подаръка. Че не е важно... Добре, де. Направо да си каже за всички, ако не разберат, да не би да ти е казвал, че трябва да се радваш на малките неща, защото има малко... Не беше така. Добре. Но това в момента не е от значение. Това му беше най-малкият проблем. Това беше най-малкият проблем и той искаше аз към него да правя романтични действия, пък аз също не съм някаква романтична, кой знае колко, в рамките на нормалното. И ми беше странно как аз трябва да измислям някакви романтични неща за него да правя, защото на жена лесно ще измислиш, ама на мъж... Не мисля, че съм романтичният тип. Ти каква звездя беше? Овен. Еми той между другото и Виктор Овен, знаеш ли? Да. Е, сега в неделя имам рожден ден. Ти за това така му ставам караш. На 25, сега съм на 24. Вече няма да сме набори. Ние сме набори. Да. Но вече няма да бъдем, аз ще стана по-малка. Той ще стана по-възрастен. Не, ти няма да ставаш по-малка. Ти... Ще си остана на 24. Да. Така, но като вампирите от Драч. Еми ще се разминаме в живота, Гери, съжалявам. Ужасно е, че тя никога не е изпитвала подобни жестове на любов към нея. Смятам, че всяка жена заслужава поне веднъж живота си да... Да лети с парашут. Какво? Да лети с парашут. Как дойде това? Откъде се появи? Ами, що са нали тия бънчета, те парашутите ги имат за някакви такива романтични изживявания, обаче мен ако човек, да... Какво романтично има в бънчето? Ти си толкова мила и нежна, сигурно съм, че ще спечелиш сърцето на много хора. Но не и моето. Той почти на всяка така казва. Сигурно съм, че там някъде има мъж за теб. Включително и на Елвира така казва, някой ден си намериш кой да прави секс с теб. Но аз не. Защото, нали, Елвира беше девствена. Да. С Тела тук и Сандев реагирахме миналата седмица, аз ти казах. И те, според тях, Елвира не е била никога. В смисъл, някога. В смисъл, някога е била, но сега не е, защото е имала много провокативни снимки в Инстаграма. То това Инстаграм, да. Ти там можеш всякъв да бъдеш. Да, да. Истината личи. Тя личи. Не, това не е човек, на когото трябва да се дава по какъвто и да било начин внимание. Не личи истината. Аз не, значи това като го кажат, сори, тук че така малко ще избухвам, ама това като го кажат, истината винаги личи. Истината винаги излиза наяве. И не съм съгласна с това, защото има повярвайте ми, много хора, като могат да скрият истината по 20 000 начина, без изобщо да им мигна окото. Пък и истината е въпрос на интерпретация. Някой може да си мисли едно, че е истина, друго. Да. На тебе ти е най-тегаво. Да, аз не обръщам внимание. На Ния ли беше най-тегаво? Кво ти пук? А Ния, тя си изглежда се едно и е най-тегаво. Тя има една много специфична физиономия, все едно има нещо пъхнато някъде през цялото време и много я боли и не може да го извади. Стигате. За какво мечтаеш в момента? За много неща. Уникален отговор, както винаги. Ми зависи. Аз на такъв въпрос винаги така отговарям, защото наистина са много нещата. А тия, където най-много ги искаш, аз примерно няма да ги кажа никога. И почвам си измислям някакви такива
по... Да летя, както каза Ева. Може малко да ме кущаш, че ми е студено. Разбира се, ще ми казвам. Така добре ли? Да. Нали ти казах, че аз по прегръдките разбирам. А той пък как я е прегърнал? Той, виж го как без тяло просто е така си е направил ръката и е хванал и тя му стига до тук, да кажем. А, какво? А прегръдката ти там беше силна. А, добре. Така по-добре ли? Да. За какво мечтаеш? Мечтая за голямата любов. Никой по-добре нищо да не беше казвала. Всеки мечтая за голямата любов. Не, еми това не е вярно. Допреди 3 години... Допреди 1000 години... Когато беше на 24. 24, да. Така мечтах за голямата любов и си казвах, о, сега ще срещна, нали, втора голяма любов ще имаш от първа си, мисля, че съм имала. Обаче цар Борис Покръстител вече беше женен. И аз се отказах и вече толкова хиляди години аз съм го приела това нещо и съм се отказала от голямата любов, така че не на всички това ми мечта. Да, но ако я намериш, няма да я върнеш. Тая ще прехапа. Няма да я върнеш. Ама няма, ама не силно. Но, чувствам ти. Че съм намерил голямата любов, то никой не се знае. Ще разбереш дали си намерил голямата любов 10 минути преди да умреш. Тогава ще знаеш дали това е било любовта на живота ти. До тогава. И ти тогава и да го знаеш се тая. Истинската любов, с която не мога да създам семейство. Ма ти можеш да създадеш семейство с всеки. Аз точно това си мислех, че в днешно време даже е по-хубаво семейство да се създадеш с не с голямата си любов. Не ме гледай. И в днешно време е по-хубаво да си направиш семейство. Непознат човек. Първия срещнат, фащаш и айде, раждаш две деца и готово. Човек, който се разбирате и можете да създадете това семейство. Ако сте просто само много влюбени и не си пасате като характери и постоянно по цял ден си карате, мен, че много се обичате, секс е страхотен, ми семейство няма да е според мен най-добър. То като цяло и връзката няма да се получи, защото да, няма да смисъл, издържи. Секса е нещо, което на нашата възраст, 24 и по-малки, е нещо много голямо и много голяма част от връзката, но когато започнеш да порастваш повече, това все повече става просто едно нещо, просто да. Един полуфакт. Има много по-важни неща, които ако не върват, смисъл, ако постоянно се карате, обаче секса е супер, има проблем. Скъсайте. Да, трябва просто да останете само любовници евентуално. Да, твоето е по... Аз не знам, що така да казвам, нали... Спрете отношенията. Крайно да, просто правете само секс и не си комуникирайте и готово. Подкрепяме се. Тя два пъти ме прекъсва. Теди, подкрепяме те. Не бе, хора, не ги прекъсвайте. Нека да се опознаят. Най-хубавото нещо в този свят, хората да се опознават. Е, бах ти тъпото изречение. Това ли е най-хубавото нещо в този свят? Ами да... Хората да се опознават. Майко! Слушай сега, това може не е най-хубавото нещо на този свят. Обаче, ще оправдаеш, нали? Няма да оправдая. Ще ти кажа защо тук ми харесва нейното изказване. Защото, ето сега, аз понякога ми е кофти, че хората не могат да ме опознаят, защото са видяли тук 3 минути. Аз съм тук целувачката на предаването, едва ли не. Ето, сега ще мога да те опознаят, защото тук виж колко си натурална. Ми предполагам, че съм по-натурална, да. Малко ми е такова, че тебе те е страх от мене. Глупости, как ще ме е страх от тебе? Сега признай се, тебе те е страх от мене, защото си правил реакция. Ами имам същите възглавници в нас, човек. Вижте как скача от тема в тема. Това беше предната тема. Защо ме е страх от тебе? Да, защото си правил реакции на епизоди на Ергена и там си ме видял като хищник. Не. Искаш да кажеш, че ме е страх да не ми се нахвърлиш. Да те знам вече. Нямам такъв страх, защото съм по-силен от тебе и мога да надделея, ако се случи. Ма трябва сме толерантни и всички да имаме равни права. Равни права? Значи всяка плеймейтка, като се напие малко, почва да говори за световен мир. Аз съм плеймейтка също. Не си. Плеймейтка съм. И си Розе. Искам. Да докажем теорията. Ще съм плеймейтка. А всъщност какво означава да бъдеш, да си участничка в конкурси? Така ми се... Ами да, реално, ето сега искам тук да се възползвам да го кажа, защото никога не обясняват правилно какво е Playmate. Е просто се едно, както е Мис България. Това е името на конкурса е Playmate. Mm-hmm. Playmate е един вид, коя е най-секси жената в България за примерно 2020 година? Playmate е по-към еротичен модел. По-сексуално. Да. Mm-hmm. Съответно, Playmate къде си означава, че ти си един модел на Playboy. Ясно. А не, че ти си вече цял живот, нали, там някаква професия. Това не е професия. Това е просто една титла. Титла, да. А защо на Благовест едната и гарда е с поне една педия по-надолу от другата? Такъв беше моделът на Рокли. Абе защо го оправдаваш така за Сигаре. А, без бело, да, това е епизода с белото. В имението има хора, които карат душата ми да повръща,
Защото те са дволични. А значи това е такова клише. Да. Искам да ти видя истинското лице, искам да ти видя. Ами аз поемам 15 истински лица. А ти за какво мечтеш? Мечта да срещна една сред вас, която... На която да не дам роза днес. Както в един филм казваха, да направим дзън. Това е любимото ми детско. Трансил, хотел Трансилвания. А. С вампирите, бе. А, ето защо... Да. Здраве. На здраве. Даже не са кристални чаши. То удари на пластмаса. Е така се чу, като дистанционно в маса. Айде, да се връщаме. Преди този път ще можем да се похвалим, че не се е наложил да ни... Да. Ето, всъщност, използвахме момента. Блага се е напила, защото предстои, нали, нещо... Биологичните часовник е много добър. Ето, стана! Юху! А това е юху. Юху! Това го прехванах от там в предаването, от Ева и всички по нея почнаха и аз вече 5, 6, 7, 8 месец не мога да спра това да го казвам. Юху! Може ли да ти го взема за 2 минутки? Аз го връщах, но да. Ако се съгласи той. Разбира се. За малко. Под наем само. Ами искаш ли да си малко не. Само там? Тук ми го даде под наем. Аз си викам, може ли да ти го взема колко за малко? Ще? Не мога да ти кажа. Защото много хора ще ми се видят, че съм богата и ще дойдат да ме обърнат. А те не знаят къде сме. Бета, бе, ти си известен. Сто продал се на някакви столкари тук, лисици. Ма, на рождения ден на Павлина беше много страшно. Излизам нещо на балкона да взема някакви столове и долу се наредили някакви такива 15-16 годишни момчета, ма дето не малки деца, такива дето вече може би пушат. Да. С бръснати глави, а така се наредили и гледат нагоре. Викам, а какво става тук? Мене ли ме чакат? И те, да, мъци, какво става? Е, кога ще качваш? Дами, моля ви, дами! Нахалните жени вкъщата са прекалено много. А, това не беше ли ти? Това съм аз, моя милост. Със сигурност не ми е много приятно. Особено когато се надвикват една през друга. Наясно ли си, че не можеш да се разкъсаш между 20 или там 17-18 жени, колкото сме? Абсолютно съм наясно. Как е спокоен. А ти тук му се караш сега. Ами аз малко изглеждам насякъде, че се едно се карам, но на мен така ми е като обяснявам нещо. И много като искам да знам, и малко ми е такъв тон настоятелен. Не. Да, наясно съм. Много ми е... Мило. Ме е срам това да го гледам. Ама ти защото очакваше той да каже, ми не съм наясно и да почете някакъв разговор. А той, да, право си. И ти се чудиш само. И аз вече тук съм в шок. Интересно какво се случва в главата ти, като мисли, когато трябва да преценяваш кой остава. Тук има озвучаване от гривните. Ти си като роб тук. Аз съм тук. Ти си под турско робство. И кой си тръгва? По какво преценяваш? Много сложен въпрос. Ето виж, аз успях да му задам сложен въпрос. Да, е, това е готин въпрос. Нали? По-готин от неговото... Как си? Не, такъв опит. Дали му объркват целувките? Ами да, защото всяка една иска така да се докосне за теб. А, какъв ти беше въпросът? Чакай, че... Какво беше? А, че ти си го питала защо се целува с грозни жени, той направил така... Понякога ни се налага. От съжаление, защото са богати. Ей, вие ли го правите? Понякога ни се налага. Еми, някой не ми изглежда точно като за тебе. Коя смяташ, че не е за мен? Всички освен аз. Между другото, това си мислех, да. Мисля, че от тук присъстващите само 3-4 изглеждат така на твоето ниво, поне по красота и визия. Но това не е всичко. Ами тук това... Това работа. Не всичко. Много мило. Връзка с линия 2. Люли младост. Ти си най-хубавия мъж, а аз съм най-хубавата жена. Е, може и да е било провокирано от сценарий нещо. Не, човек. Смисъл, като цяло, ето сега ще ти кажа но нещо. Аз като човек, който е, нали, артист и се снима и се занимава с това. Ми се е налагало много пъти да правя и професионален грим и коса и така нататък. С времето съм се усъвършенствала. Тук през деня ние нямахме гримьори и фризьори, имахме само за преди коктейлите. Съответно през деня, когато са дневните снимки, нали, всяко момиче само се грижеше за външния си вид. Или аз... не. Или не. Аз си позволих да дам съвет на момичетата, че за камери, според мен, е окей да слагат
малко повече грим. Но някои момичета го приеха като обида на към патка, тях или нещо такова. И ми, през цялото време ми казаха, нали, че едва ли не аз съм някаква, дето нон-стоп се гримира, което не е далече от истината, но аз знам кой как изглежда на камера или поне по което знам се ориентирам. Не съм искала никой да обидя, но реално може би това да ме афектирало по някакъв начин и си казах, но в крайна сметка, в смисъл, всяка си изтъква с някакви неща, що пък аз, нали, не се изтъквам с нещо. В момента, в който съм те видяла, знам, че ще бъдеш на финал, ще бъдеш избраната на Виктор. И ако гледаме в очите... Гледаме в очите! Ти уважаваш ли ме? Ти уважаваш ли ме ли да ме уважаваш? Почвате да сте си пияни вече. Ама чакай, тук се чудах за Ориса, защото това е тръгва изведнъж така на Деница да й го казва. И в момента, в който той ти предложи брак, искам да съм първият човек, на който ще се обадиш и да ми кажеш, Зори, беше абсолютно права. Жените имаме нужда това да ни го казват, че ние сме били прави. А Зорница, когато я изгониха, аз мислех, че тя останала с впечатлението, че тя ще спечели. Всяка една според мен не искаше. Естествено, като отидеш там искаш да спечелиш, ама тя беше много разочарована, че не е спечелила, защото тя е очаквала освен това да спечели. И сега изведнъж казва на Деница, едва ли не ти ще спечелиш и после да ми се обадиш да кажеш, да, права беше. Да, това така малко ми беше странно. Минимум, здраве, Дени, да победите и чакаме покана за твоята сватба. Дай Боже, деца вика от... Мене ми е там водата, ма на здраве. Твоята уста в Божиите уши и на Виктор в сърцето, разбира се. Винаги има място за мама в сърцето на Виктор. Аз тук си представям по различен начин след 12 вашата среща. Може ли да е с целувка? Пак ще кажа целувка, за мен това е... А сапа, лявата и гърда е два пъти по-малко от дясната. Я чакай да те питам, Виктория Капитонова наистина ли говори така като рускиня или когато не снимат камерите си говори нормално? В смисъл просто така си придава някаква екзотичност, като виж тази чужденка. Ами според мен го има, има ги и двата варианта. Някой път малко го преиграва, някой път той, тя си го има акцента, но някой път малко го засилва, нали? Да. За да за да каже about you. About you. Има, да, реклама излезе на 50 пъти. Една реклама как каза about you. А то понеже и аз работя с about you. Е, добре, и те как са го одобрили това? Добре, кажи ми нещо за теб. Айде, не искам да обсъждаме другите жени, искам да обсъждаме теб. Не искам да обсъждаме тях, искам да обсъждаме теб и мен. Искам да не обсъждаме, искам да обсъждаме. Да обсъждаме, искам аз, искам да обсъждаме теб, не тях, не там. И сега след малко ще пак ще почне Виктор, Виктор, добре, Виктор. Добре, давай бързо, казвай следващия въпрос, за да мога да ти отговоря. Давай бързо, виж как. Да може да си тръгваме по-бързо. Да включи набързо, аз съм така малко давам зор някакът, нали? И защото аз буквално очаквах, че ще го викнат към мен, защото за Луси го викаха. Аз идвам и го взимам от Луси. Разбираш ли? Аз нахално отивам и го взимам от другите. Е така нарочно. Ще имаме ли среща? Дали някога. Ще имаме среща? Някога. Дори да го планувам, аз няма да ти кажа. Виктор! Казах ли ти? Виктор! About you! About you! Виктор! Виктор! Не може! Не давам! Ами да, беше ми тъпо, защото доста се постараваха така да прекъсват срещи и... И имате много ограничено време. Абсолютно, абсолютно. Съм прегръдка. Веднага ти дам. Благодаря ти за инициативата в тази вечер. И аз. Благодаря. За това. Аз мисля, че виж му вежи си така такъв. А, какво става? Аз пиеш му кръвта тук. Малко. А внимание. Втори път, дай пак си са. На десетия път и той те звъни ти. А, виж, виж, виж. Дай, да, виж, виж. Искам този момент да ми го увековечиш и трябва да си го кача в нас на рамка. А, виж колко може... страстно го гледаш. Аз сега като се гледам и направо ми е странно. Ти колко си хидра. Защо, защо? Чакай, какво изпуснахме? Защото го целунах така тайно и той вика ти колко си хитра. То наистина стана като той е номер си, но да ти целуна по бузата, обаче се обръща, ще те целува по устата. На мен си ми го правили и аз не го харесвам принципно, обаче тук така се случи. Хитра? Да. Аз? Да. Напротив. А, напротив? Ти каква си лисица? Виктор ме провъзгласи за лисица. Ма, самия той. А той в предишния епизод каза май за Miss About You. Я на здраве. На здраве.
Аре, на здраве да си. Абе, ти много пиеш, а чашата ти се е пълна. И то даже доста пълна като за чаша за вино. Добре, поне се разсмя. Да, не. Малко наистина се получи като това. Ох, как се дигат хората само едната вежда, аз не мога така. Можеш? Мога ли? Можеш, ама, човек. Ама едната трябва да си я направя много надолу и мога само с... Абе, не знам. Аз не мога даже с дясното, не мога само с дясното, мога само с лявото око да намигам, с дясното изобщо. На мен намигането ми е малко тегаво, защото аз намигам с цяло лице. А добре, ти толкова забавни неща казваш, но ти никога не се смееш. Не мога. Войната ме промени. Не бе, понякога и аз се смея, що? Ма аз се смея по-тихо и по... По-дискретно. Пак чакам на опашка за тебе. Което, нали, не ми... Добре. Това беше много такова страстно. Благодаря. Убих романтиката. Не, аз я убих. Природата. Не се пак. Не ти природата, чакаш реда си? Еми не. Чакай се. Като отидеш в Кати, само да питам нещо. И влизаш, не ти в природата да чакаш. По принцип съм първа. Не на опашката. Но приела съм предизвикателството. Има други достатъчно красиви жени. Достатъчно красиви. Не колкото мен, ама стига до някакво средно ниво. Искаш да ходим при другите? Знам. А... Не точно, да? Аз не обичам да се кушкам. Не обичам ли? Аз много обичам. А, да, така. Ама то се чува, аз не обичам. Аз много обичам да се кушкам, именно там става трудно. А вие по цял ден ли пиете там? Не. Защото аз във всичките сцени, в които виждам, се пие. На индивидуалните му срещи се пие. Само като сте край басейна, то може да пиете вода от басейна. Не знам. Обаче в почти всичките сцени е намесен алкохол. Ами защото вечер, коктейл, има алкохол. На среща, като излезнеш с гаджето на ресторант, има алкохол. В смисъл, нали, сега водата от басейна. Между другото, иска ти кажа нещо интересно за водата. Аз по принцип тук в София си пия вода от чешмата, нали, с която и ти ме почерпи също. Съжалявам. Имам минерална вода. Ма, имам хиляда неща, ама аз не купувам минерална вода. И по навик аз, отивайки там в Турция, сбуждах и там, нали, спия вода от чешмата. Минава вече седмица-две, нали, ние си снимаме всичко 6. И в един момент аз чувам, че някой бил в нещо лошо, му ставало на корема или нещо такова, защото пил вода от чешмата. И аз викам, хора, ви удели сте, аз пил две седмици вода от чешмата, нищо ми няма, живей здрава съм, вампир, тук всичко е наред. И те викат, ма не трябва да пиеш вода от чешмата, ти удели се, тя имала някакви, не знам какви неща в нея тази вода и не била изобщо окей за пиене. Какво тръгна да казваш, изявам прекъсна? Не, просто съм срещата като тебе. Така ли? Да. Еми, двамата сме готини, прекрасни, уникални. Ти си най-хубавия мъж, аз съм най-хубавата жена тука. Аз тук имах предвид не само това, за красотата. Аз имах предвид, че като, нали, модели, като хобита, като такива неща, но, нали, накрая го така го претупах малко, уникални, готини, красиви. Ама хора, аз виждам тук какво става. Вие виждате ли, че изведнъж се случва така, че някакви хора, които въобще до този момент не са се изявили, само и само да привлекат вниманието на мъж, те са готови на всичко. Аз ще го казва като нещо лошо. Вие там, нали, всичките трябва да му привлечете вниманието, ами и затова да. Е над преварата. Мищото се ядосва вече, как така? Да, такива, дето до сега не са се изявявали, сега почват да се изявяват. Отвратително, ужас. Да, защото им харесваше в началото, като не говорех и не бях. Аз после реших, нали, да обърна другата, защото при мен е или много хард, или нищо. И съответно малко може би се поизплашили, защото видях, че аз мога да съм смела. И заради това може би така реагирала. Ма на всичко, разбирате ли, на всичко са готови. И те въобще не се стараят да оценят Виктор като мъж, като качество. И това те просто гледат на него като един образ. Той е Ергена. И те искат... Да го впечатля, за да станат известни. Абе, имаше ли там сред вас такива, които наистина бяха заради любовта? Аз мисля, че всички са отишли за приключението да търсят любовта. Но в момента това, че предаването е толкова обсъждано и коментирано, нали, почва така да хората да си правят някакви други илюзии, но аз специално ти казах защо. Аз викам, ама си ти... го харесвам. Да, няма смисъл заради, нали, заради приключението. Ти едва ли си мислила, че ще отидеш? Любани. Така ли? Имаш, според мен имаше едно, две, три момичета, които наистина според мен
бяха влюбени, но това пак казвам, не мога да го гарантирам, защото не съм им в главите. Не защото търсят любовта, не защото вярват ценностите, не защото искат семейство. Точно за това е всичко. И това е много болно, но това ме боли. Къде са им семейства, къде е възпитанието, къде са им ценностите в този момент? Ама представяш си, че това го казва Благовеста в момента, която знаеме след малко какво ще направи. Плача за ценностите. Мали. Тя след малко ще си свали гащите. А сега ценности. Кажете на Виктор! Айде, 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 айде! Какво да ми кажете? Да поканиш? Да поканиш Благ. Да те поканя ли? Не знам, ако искаш. Тя как сама си го инициира и всички. Айде, айде да я поканиш и тя. Ме, ако искаш. Имаше доста такива ситуации. По принцип, аз нямах така някакви такива приятелки, които да ме надъхват там. Как си, Боби? Супер! Твоята компания, прекрасно! Много мило! Как си върви? Монотонно. Ние, аз това няма да го видите, ама ние реагираме тук от една минута и просто седиме така, чакаме и знаеш, много мило. И грейваме. Изглеждаш прекрасно тази вечер. Доста интересен подбор на рокли имате. Много сте красиви, много сте провокативни. Имате, много сте красиви. Това показва неговото лично отношение. А роклите, нали, не бяха ваши? Роклите са на продукцията, но има епизоди, в които някои от момичетата са с техни рокли. Примерно Зори. Доколкото знаем, тя има такъв онлайн магазин, в който продава много скъпи рокли и всичките, доколкото съм чувал, са еднакви, просто различен цвят. Не знам, не съм ги още разглеждала. Не ти трябва. Те не са за тебе, доколкото съм чувал, са бабешки. Повече от обикновено или аз ми харесам само да те питам нещо по въпроса, ох, за роклята. И Благовеста започва да се събува гащите, което обаче видим в следващия епизод, нали? Така че, за да не го изпуснете, абонирайте се за канала ми с камбанка, последвайте ме в Инстаграм, там качвам ремайндър винаги. Да пуснете, за да се уверите, че няма да ви да изпуснете епизода, може какъв да последвате Гери. Еми има такъв каунтдаун в Инстаграм, не знаеш ли? В сторитата. Да, в сторитата и цъкаш и ремайндър. Можете също да последвате и Гери, долу в описанието с всичките линкове, а един от каналите и кой от двата, защото нямаме място за повече, може да намерите на екраните пред вас. Също там може да намерите мърч, предишното видео, да се абонирате за канала. Аре, бате! Това да го мога!